Не мога да разбера каква е причината младите хора да не участват, защото според мен, макар и под 18 години, част от тях, за тях това е конституционно право. Не може да комунистите са ревниви, защото не могат да ви сложат червени връзки и да ви направят комсомолчета. Като лекар започна действително да мисля върху един много съществен проблем в медицината. Ние всички се съгласихме тук, че комунизма, това е заболяване. Ти моли,
Искам нашето управление да бъде управление, което трупа позитиви, което трупа доверие, а не което губи доверие. И единственото нещо, което искам, когато се тръгна от властта, е да мога да мина по улицата с чисто лице и да ви кажа, аз направих каквото можах, аз бях честен и почтен с вас. Подкрепяме като ръководство на Съюза на демократичните ви сили кандидатурата на господин Наня Зеленогорски. Ние с вас и Тъшове можем повече, Плевен може повече, България. Ние трябва да се обединим и да спрем настъплението на Българската социалистическа партия към властта. Никога повече няма да има комунизъм. Никога повече няма да има реставрация.